Здравейте и добре дошли в моят канал. В днешното видео ще ви покажа 5 различни рецепти с яйца. Като искам да благодаря на спонсорите на днешното видео Яйца Багрянка. Яйца Багрянка са български бранд, които са с изключителна грижа към качеството на техните продукти. Ако искате да разберете повече за тях, ще оставя линк към техните социални мрежи долу в описанието. Първата рецепта, която ще ви покажа, е омлет. За него ще са ни необходими 3 цели яйца. Тук съм си претеглила 30 грама сирене. Нарязал съм си наситно домати, чушки и малко гъбки. Като всички продукти с помощта на тази вилица ще разбъркаме в купата и след това го слагаме на тигана. За втората рецепта ще си направим едни мини сандвичи от оризовки, авокадо и 2 яйца, като сега ще ви покажа как ще си ги приготвим. Следващата рецепта е много проста, но пък много интересна. Ще са ми необходими само едно яйце и няколко парченца пилешко месо. Сега ето тук ще сложа яйцето, ще го разбъркам и ще видите какво ще сътворим. Нашите хапчици от яйца с месо, като вие може да използвате повече яйца и повече месо, за да се напълните цялата чиния с хапки, аз просто искам да ви покажа колко бързо и лесно се получават. Предпоследната рецепта, която ще ви покажа, отново е омлет, само че този път ще са ни необходими 2 яйца, спанак и тук съм си нарязала бекон. Всичко ще смеси в купата и отново го слагаме на тиган. Последната рецепта в това видео и тя е паста с яйца. Първо ще сваря паста с вода, след което ще добавя 2 яйца, ще разбъркам и сме готови. Това беше за днешното видео и рецептите, които исках да споделя с вас. Ако видеото ви хареса, ще съм много благодарна, ако го харесате. Също така може да се абонирате за моят канал, като натиснете камбанката, за да не пропуснете и останалите видеа. Също може да коментирате долу в коментарите какви рецепти бихте искали да виждате за напред. Още веднъж благодаря ви за гледането и ще се видим скоро!